Халюциногенните гъби растат на почва, на загнили листа и стъбла, в блата, дори върху стърготини или тор. Въздействието им е свързано с съдържащия се в тях псилобицин и псилоцин. Тодор от Благоевград е опитвал такива гъби само веднъж. След няколко минути усетил въздействието. Първоначално, с първия половин час, имаше само лека тежест в стомаха и малко болка в стомаха. Истинските халюцинации се появили по-късно. Видях странни цветове, които до тогава не бях възприемал. Дори не знаех, че съществуват. Следващото действие беше, че се бях заврял в гардероба, където имаше огромни лъвове, и които ме гледаха и ме бяха наобиколили. С една лапа можеха да ме смажат. Някои младежи използват дори силно отровна гъба като мухоморката, която в малки количества действа халюциногенно, но в по-големи може да предизвика дори смърт. От няколко години насам се правят опити от младежи в България да се употребяват мухоморките, гъбите мухоморки, в една комбинация с татул. И можете да си представите какъв ефект може да има върху човешкия организъм. Поведението на хора, намиращи се в така нареченото гъбено опиянение, е непредсказуемо. Най-опасни са пристъпите на неуправляема агресия, които водят до самоубийства и убийства. Опасността от тях е, че могат да доведат до едно болезнено състояние, което наподобява шизофренията. И другото нещо е така наречения отдалечен ефект, значи могат отново да получат халюцинации неконтролируеми и то след време, примерно една седмица, 1 месец, 3 месеца. Съветът по наркотични вещества в Благоевград ще проучи на кои места в парковете в Рила и Пирин виреят такива гъби. Специалистите ще информират и лекарите в региона за признаците на отравяне с тях и спешните мерки за оказване на първа помощ.